Словото. Скъпи приятели, нека подготвим сърцата си за служение на Господа. Ще дам думата на брат Николай да ни води в хвалението. Призивай хвалението. Добро утро и от мен. Радвам се да ви видя и да видя, че сте така усмихнати, защото вярвам, че ще имаме чудесно време и тази неделя сутрин. И сега нека така да приготвим сърцата си за това, което Господ има да извършва тази сутрин. И ще започнем с кратък прочит от Псалом 96. Ще ви помоля, нека да се справим. Пейте Господу нова песен. Пейте Господу цяла земя. Пейте Господу, благославите името му. Благовествувайте Неговото спасение всекидневно. Разгласете между народите славата му. Между всичките племена чудесните му дела. Защото велики е Господ и достохвален. Достопочитаем е повече от всичките богове. Защото всичките богове на племената са идоли. Но Господ е направил небесата. Пред Него са блясък и величие, сила и красота са в светилището му. Отдайте Господу всички родове на народите. Отдайте Господу слава и сила. Отдайте Господу славата дължима на името му. Донесете жертви и влезте в дворовете му. Поклонете се Господу в красота на святост. Треперете пред Него всички земи. Кажете между народите: Господ царува. Вселената е утвърдена и не може да се поклати. Амин. Нека да се помолим. Боже святи и праведни, благодаря Ти за това време, което Ти отново ни подаряваш, Господи, и за това, че Ти ни благославяш, Боже, ежедневно, всеки един ден, всеки един миг, Господи, всеки един от нас може да усети Твоята сила в своя живот, Господи, Твоята подкрепа, Господи, бащинска десница. Моля Те сега, специално за това време, което ще имаме, Ти да ни благославяш, Ти да ни водиш, Господи, чрез Твоя Святи Дух, Господи, Ти да ни изпълваш сърцата ни, душите ни, Боже. Нека да отваряме сърцата си все повече към Тебе, Господи. И във времето, което ще имаме, да Те хвалим, да Те прославяме, Господи, да помним, че всичко това го правиме за Тебе, Господи. Нека Ти да бъдеш център на нашето хваление, на нашето поклонение, защото само Ти единствен си достоен да приемеш всяка хвала. Амин. И сега нека, както сме така, да отдадем слава на нашия Господ, на нашия Цар. Нека да го хвалим. Всичко в мен владееш
Всяка душа, Господи, която е в някакъв товар, в някаква болка, и те моля, Господи, наистина Твоята чудна благодат, Господи, да бъде върху нас, ние да усещаме, Господи, и да се уповаваме, и да се държим на Тебе, Боже. Учи ни в Твоя път, във всичко това, Господи, което Ти си ни завещал, в Твоето Слово, Господи, което можем да се насърчаваме заедно. Благодаря Ти, Исусе.
заемете своите места и нека заедно да прочетем един много кратък псалом, псалом номер 100, който в края на нашите
с евангелски вестник е от номер 16. Псалом 100. Възкликнете на Господа всички земи. Служете на Господа с веселие, елате при Него с радост. Познайте, че Господ е Бог. Той ни е направил и ние сме Негови. Негов народ сме и овце на пазбището му. Влезте през вратите му с благодарност и говорете му с хваление, благодарете му и прославяйте името. Защото Господ е благ, милостта му трае до века и верността му от поколение в поколение. Амин. Скъпи приятели, днес ще отбележим един пореден юбилей. Една мила сестра. Това е сестра Ценка Михайлова. Ако обичате сестра, доктор Ценка Михайлова е следва. Както вече стана традиционно, църквата отнася поздрав с картичка и в нея пише следно. Защото ако и да изчезнат планините и да се поместят хълмовете, пак моята благост няма да се оттегли от теб и заветът ми на мир няма да се помести, казва Господ, който ти показва милост. Скъпа сестра Ценка, честите годишни! Благодарим на Бога за твоето посвещение, за твоята вярност и постоянство в службата на Христа. Пожелаваме на теб и твоето семейство да се наслаждавате с радост на Божиите дарове всеки ден. Бог да те благослови с хора, на които да споделяш Божиите благословения. Искаш нещо да кажеш? Първо искам да благодаря на Бога, че Той ме е докоснал в младата ми възраст и всъщност в по-голямата част от моя живот Той е бил с мен. Той е бил с мен в всичките ми радости, в всичките ми скърби, в всичките изпитания, през които съм преминавала. Той е бил верен и никога не ме е оставил. Аз съм щастлива, че мога да бъда с вас, брати и сестри, в голямото Божие семейство. И сега искам да ви прочета няколко стиха, които са били винаги голямо насърчение за мен в всяка една ситуация, в която съм се намирала. Те се намират в посланието на апостол Павел към Филипяните, 4 глава. Радвайте се всякога в Господа. Пак казвам, радвайте се. Вашата кротост да бъде позната на всички човеци. Господ е близо. Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо, с молитва и молба, изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. И Божият мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите ви Христос Исус. И 13 стих, който винаги много ме е насърчавал: за всичко имам сила чрез онзи, който ме укрепява. Наистина, щастлива съм, че Бог е бил с мен и винаги ме е укрепявал в всичко, през което съм преминала. Благодаря и на вас и Бог да ви благослови. Вие знаете, че доктор Ценка Михайлова е отговорник на неделното училище. И заедно с други нейни задължения. Святи Господи, благодарим ти за сестра Ценка. Благодарим ти, че я познаваме, но най-вече и за това, че ти я познаваш преди създанието на света. Знаеш нейното име и си избрала за да я приведеш към себе си и да ти слуши. Благодарим ти за нейното посвещение, за нейното устойчивост, много изпитания, които е преминала. Благодарим ти за нейното служение с децата. Молим те да й даваш и мъдрост, и виждане, и радост от това служение. Нека и тя, и дома ти
да бъде благословен. Заради името. Амин. А сега нека всички заедно да изпеем една песен на един хълм далеч. Който пее за кръста. Който пеем за кръста, поради който можем да бъдем събрани и да хвалим Господа. Амин. Слава на Бога. И сега, нека дадем внимание на думите на Божието Слово, което ще бъде основа на проповедта, която ще чуем
Това са думите на Божието Слово, записани в книгата Битие, 2 глава, от 8 до 10 и 15 до 17 стих, и в книгата Откровение, 22 стих, 22 глава от 1 до 5 стих. Нека се справим. И Господ Бог насади градина на изток от Едем и постави на изток в Едем и постави там човека, който беше създал. Господ Бог направи да прораства от земята всяко дърво, което е красиво на глед и добро за храна, както и дървото на живота сред градината и дървото на познаване на доброто и злото. И река изтичаше от Едем да напоява градината, откъдето се разклоняваше на 4 главни реки. И Господ Бог взе човека и го засели в Едемската градина, за да я обработва и да я пази. Господ Бог заповяда на човека от всяко дърво в градината свободно да ядеш, но да не ядеш от дървото за познаване на доброто и злото. Защото в деня, когато ядеш от него, непременно ще умреш. И Господ Бог каза: не е добре за човека да бъде сам. Ще му създадем подходящ помощник. И от Откровение, 22 глава, 1 до 5 стих. След това ангелът ми показа река с вода на живот, бистра като кристал, която извираше от престола на Бога и на Агнеца и течеше насред улицата. И от двете страни на реката имаше дърво на живота, което раждаше плод 12 пъти, като даваше плод всеки месец, и листата на дърветата бяха за изцеление на земните племена. Никакво проклятие няма да има вече, и престолът на Бога и на Агнеца ще бъде в него, и неговите слуги ще му служат. Те ще гледат лицето му, и неговото име ще бъде на челата им. Нощ няма да има вече, и няма да има нужда от осветяване, от светило или от слънчева светлина, защото Господ Бог ги осветява. И те ще царуват до вечни векове. Амин. И сега ще се молим и нека специално да представя на Господа нуждата на синът на брат Данчо, който има някаква сериозна травма за неговото изцеление, а също така за едно малко детенце, Ани. Той е тук. Тя е внучка на пастир Кирил. Тя днеска има рожден ден. Господа те благослови, Ани. Нека се молим. Святи всемогъщи Боже, да, ние се прекланяме пред Твоето величие. Ние не можем да си представим в пълнота цялата Твоя мощ и сила, с която поддържа света, който си създал с Твоето Слово. Милиарди и милиарди звезди в движение, в които нашата малка земя стои и се движи, но на нея има живот. И ние сме поставени в тази земя да бъдем представители на Тебе в Твоето творение. Господи, знаем, че ние се грешихме и че изменихме на този велик призив и че цялото поколение, потомство на човека
е покварено и поразено и повредено от греха. Но пак разчитаме на Твоята милост. Разчитаме на този стар груб кръст, който Ти издигна, на който постави Своя Син да бъде грях, да понесе удара на греха вместо нас, макар че беше съвършен. Помогни ни да мислим в пълна сериозност за тези велики истини, за изкуплението на нашия живот в кръвта на Господа Исуса Христа, за правото отново да влезем и в Твоите градини, и в Твоя нов Ерусалим. Молим Те, Господи, благослави всеки един от нас. Не позволявай разочарованията, трудностите, болестите, болките да понижат духът в нас, който си вложил. Да принизят величието, което искаш да изградиш в нас. Помогни ни да се издигнем до Тебе. Помогни ни да проумяваме живота в светлината на живота, който ни даваш в Исус Христос. Да, Господи, ние сме изтъкани от елементите на земята. Ти знаеш, че сме пръст и знаеш, че имаме и немощи, и болести, и какво ли не. И молим Те за това да ни изцелиш с действието на Твоята сила и Святи Дух. Молим Те специално за синът на брат Данчо. Помогни му да бъде възстановен бързо. Молим Те за всички други наши братя и сестри, които се възстановяват от тежки травми, от болести. Благодарим Ти за децата, които са между нас. Благослови ги днешния ден. Благослови неделното училище. Отново Те молим за сестра Ценка и всички други неделни учители, да им даваш мъдрост и виделина от Тебе, как да ги водят към Тебе. Специално представяме на Тебе малката Ани. Благослови я. Молим Те за нашият народ, за това той да бъде обновен, реформиран в религиозното си мислене, да добие истинска вяра в Господ Исус Христос, за да дойдат добри времена за този народ. Затова Те молим и за правителството, и за президента, да им даваш страх от Тебе и мъдрост от Тебе. Молим Те за мир по земята. Молим Те за мир в Ерусалим. Молим Те за мир в земите, които се воюва. Молим Те за бежанците по земята. Молим Те с думите, които Господ Исус ни научи да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. Прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки. Амин. Седнете, молим. И сега ще поканя нашият гост, който вероятно сте прочели в бюлетина, че имаме тази сутрин. Гост-говорител. Това е пастир Фредерик Бодан от Франция, от един южен хубав град, който се нарича Екс-ан-Прованс. И той ще ни говори за градините на Бога. И затова давам думата му на него. Bonjour à tous.
Добър ден на всички! Je vous apporte les salutations de notre église évangélique à Aix-en-Provence. Нося ви поздравите на нашата свободна евангелска църква в Екс-ен-Прованс. Само искам да кажа, че свободните евангелски църкви във Франция са в същата, така да се каже, същата организация, каквито са и немските свободни евангелски църкви, с които имаме много тесни връзки. J'ai été très heureux de participer ces derniers jours à une rencontre sur le thème de la sauvegarde de la création. Тези последни дни, 2 дена, бях много щастлив да участвам в един семинар, който имаше за тема опазването на творението. Et j'ai remarqué ce matin que les photos qui accompagnaient les chants étaient toutes autour de la nature, de la création. И забелязах, че презентацията, която е направена, показва картини от природата. Et nous avons lu des textes pour introduire cette prédication qui évoquent justement le jardin de Dieu. И четахме текстове, които говорят за градините на Бога. Ce thème du jardin court dans toute la Bible, tout au long de la Bible. Тази тема за градината на Бога преминава през цялата Библия. Et je vous propose ce matin d'entrer dans quelques-uns de ces jardins de la Bible. И аз ви предлагам да влезем в някои от тези градини. Nous avons lu que dans le jardin d'Éden, Четахме, че в градината в Едем l'homme et la femme peuvent cueillir des fruits de tous les arbres et plantes du jardin, хората могат да събират плодове от всички дървета в à градината, l'exception d'un seul, с изключение на един. l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Дървото на познание на доброто и злото. Et vous vous souvenez que l'homme et la femme ont été tentés par un être rusé, malin, Вие си спомняте, че мъжът и жената беха изкушени от едно хитро същество. ils n'ont pas résisté à la belle apparence de ce fruit, Те не устояха на хубавия изглед на този плод et ils l'ont mangé en plaçant leur confiance dans ces paroles de cet être méchant, malfaisant. и ядоха от този плод, като всъщност се довериха на това същество. Par ce geste, ils ont revendiqué leur autonomie. С този жест те фактически заявиха своето желание да бъдат автономни. C'est comme s'ils avaient dit à Dieu, Все едно, че казаха на Бога: maintenant ce n'est plus toi qui décides du bien et du mal pour nous, сега вече не си ти, който ще решаваш кое е добро и зло за нас, mais c'est nous qui allons décider de ce qui est bon ou mauvais pour nous-mêmes. ние ще решаваме кое е добро и зло за нас. Et c'est cela qu'on appelle l'autonomie, être une loi pour soi-même. Това се нарича автономия, да бъдеш закон за себе си. Et par ce geste, ils ont trahi l'alliance et la confiance même du Seigneur. С този жест, това действие, те предадоха завета и доверието с Бога. L'homme et la femme ont alors perdu ce plaisir qu'ils avaient de vivre dans ce jardin en communion avec Dieu. Тогава мъжът и жената загубиха това удоволствие, тази благодат да бъдат в общение с Бога. Le travail de la terre est devenu pénible. Обработването на земята стана трудно. Le travail, si je puis dire, de la femme est aussi devenu plus pénible pour mettre les enfants au Това, monde. което се нарича работата на земята, раждането на децата също стана трудно. Et la situation des êtres humains dans ce jardin est devenue fragile. И положението на тези хора в градината стана неустойчиво. Ils ont été chassés de ce jardin Бяха изгонени от градината et il va leur falloir retrouver justement ce chemin qui mène à la présence au jardin de Dieu. и от тук нататък трябваше те да търсят, да полагат усилие, евентуално да намерят отново пътя към градината на Бога. Et ils devront comme réapprendre à placer leur confiance en Dieu. И трябваше отново да се учат да се доверят, как да се доверят на Бога.
Abraham et ses descendants Авраам и неговото потомство ont emprunté ce chemin de foi, de confiance, поеха този път на доверие, на вяра, à travers les épreuves de la vie. през изпитанията на живота. Et avant d'entrer dans la terre promise, И преди да влезат в обещаната земя, Dieu a conduit le peuple d'Israël et Moïse dans le désert. народът, значи потомството на Авраам, беше прекаран, преди да влезе в тази обещана земя, беше прекаран през пустинята. Le désert, ça ne ressemble pas à un jardin. Пустинята не прилича на градина. Et pourtant, c'est dans ce désert que Dieu va leur apprendre à compter sur lui Но именно в тази пустиня pour avoir Бог ще l'eau, ги учи да имат доверие в Него, pour avoir l'eau et la nourriture dont за да ils ont имат besoin. вода и храна, от която се нуждаят. Et Dieu va leur montrer qu'ils ne doivent pas regretter les melons, les concombres, les poireaux, les oignons de leur jardin d'Égypte. Tous ces mots sont notés dans la Bible. И Господ ще ги научи да не съжаляват за пъпешите, за краставиците, за лука и праза в градините на Египет. Le peuple d'Israël regrettait les jardins d'Égypte, Израел започна да съжалява за градините в Египет. mais ils oubliaient que dans ce jardin, ils étaient esclaves. Но те забравяха, че в тези градини те бяха роби. Et Dieu va au contraire leur promettre la liberté. Напротив, Господ им обеща, че ще станат свободни. La liberté dans un nouveau pays, Ще бъдат свободни в една нова земя. un pays ruisselant de lait et de miel, Една нова земя, в която текат млеко и мед. un pays couvert d'oliviers et d'amandiers, Една страна, в която е покрита от маслини и бадеми, de vignes et de figuiers, лозя и смокини, un pays où l'on peut cultiver le blé et l'orge, където може да се отглежда и ръж и пшеница. le pays promis est décrit comme un jardin. Обещаната земя е описана като градина. Ils n'entreront pas dans ce pays fructueux Те няма да влезат в тази плодородна земя grâce à leur mérite, поради техните заслуги, grâce à leur justice devant Dieu, благодарение на тяхната праведност пред Бога, ni grâce à leur armée, нито поради силата на техните оръжия, mais tout simplement parce que Dieu les aime. просто защото Бог ги обича. Et c'est l'unique raison qui est donnée dans le livre du Deutéronome au И chapitre 8. това е единствената причина, която е дадена в Второзаконие, chapitre 8, Au chapitre 8. в 8 глава, заради която Господ им казва, че им дава това благословение, защото ги обича. Alors dans ce pays qui est comme un jardin, В тази страна, която е като градина, ils pourront vivre libres et prospères, ще могат да живеят свободно и да просперират, à condition, при souligne условие, че toujours l'auteur du Deutéronome, авторът на Второзаконие подчертава това, à condition qu'ils ne При условие, négligent pas че de rendre un culte au Dieu unique d'Israël. не пренебрегват да отдават богослужение на Бога. Et cet avertissement de Moïse n'est pas inutile. И това предупреждение на Мойсей не е излишно. Il me semble même qu'il reste d'actualité И смятам, че то е актуално и днес pour le peuple de la Nouvelle Alliance, за народът на новия завет, pour nous-mêmes. за нас. Et vous savez que la prospérité peut devenir un piège pour nous Знаете, че просперитетът може да стане капан за нас au XXIe siècle, в 21 век. comme autrefois ce fut le cas pour le peuple d'Israël. Както това стана в случая с Израел в древността. Et je note que dans nos pays riches, en tout cas en Europe, et en Мога да France, кажа, че в страни богати, като Франция, в Европа, nous sommes entrés dans un jardin que l'on pourrait dire très confortable. ние всъщност живеем в, може да се каже, една много комфортна градина. Nous vivons avec une certaine abondance, même si ce n'est pas le cas pour tout le monde. Ние живеем в едно изобилие, макар и това да не се отнася за всички. Mais vous le savez, Jésus le rappelle dans une de ses paraboles. Но вие знаете, че Исус ни напомня в една притча,
Si l'on n'y prend pas garde, ако не бъдем предпазливи, разумни, le bien-être et le confort peuvent engendrer la paresse spirituelle. комфортът и благополучието могат да родят духовния мързъл Et même l'indifférence à Dieu. и безразличието към Бога. Et cette paresse, cette indifférence Това безразличие sont и този мързъл un peu comme ces buissons épineux qui empêchent la plante, са нещо като тръните, които пречат на растението, la plante semée par Dieu de germer. на растението, посято от Бога, да прорасне. Et c'est ce que Jésus dit dans sa parabole donc, du semeur. И това е, което казва Господ Исус в притчата за сеяча. Les richesses, les soucis de la vie peuvent étouffer la plante semée par Dieu. Грижите могат да задушат растенията. On n'entre pas dans le jardin de Dieu sans faire alliance avec Dieu. Не можеш да влезеш в градината на Бога без да имаш завет с Него. Je ne sais pas si vous avez noté ce petit détail dans Не le знам livre de la Genèse. дали сте забелязали този малък детайл в книгата Битие. Lot, le neveu d'Abraham. Лот, племенника на Авраам. Lot a choisi la vallée de Sodome Лот избира долината на Содом, pour s'établir. за да се установи. Et cette vallée de Sodome, И тази précise le долина livre de la Genèse, И тази долина на Содом, както уточнява книгата Битие, était comme un jardin de Dieu. беше нещо като Божия градина. Mais nous savons que les habitants de cette vallée Но знаем, че жителите на тази градина avaient depuis longtemps rompu l'alliance proposée par Dieu à toute отдавна l'humanité. бяха скъсали с всякакъв завет и отношение с Бога. Alors soyons vigilants. Нека да бъдем бдителни. Et pour éviter la tentation d'entrer dans le pays ou dans le jardin de Dieu sans Dieu, Да влезем, нека да се предпазим от това, да искаме да влезем в Божията градина без Бога. je vous propose de suivre l'exemple de Jésus Нека да следваме примерът на Исус et d'entrer avec lui dans un autre jardin. и да влезем с Исус в една друга градина. À quoi peut-on comparer le royaume de Dieu demande un jour Jésus à ses disciples. На какво може да уподобим Божието царство? Пита един ден Исус. À une petite semence, Той казва, може да се уподоби на едно малко семе. une graine de moutarde par exemple. Семе на Une petite graine, c'est pas grave. синап. Синапово или на това, от което се произвежда горчицата. Да. Ou un grain de blé. Или на житно семе. On jette cette semence en terre, И хвърля се семето, le germe se nourrit des réserves de la graine, зародиша на семето се храни от ресурсите на самото зърно et puis и после, cette graine finit par se dessécher et mourir. и след това зърно изсъхва и умира. Mais la plante, désormais bien enracinée, Но растението, което вече е добре вкоренено, peut se développer, s'épanouir. може да се развие, да се разгърне, Elle devient un refuge pour les oiseaux. става прибежище на птици Elle produit 100 grains pour un seul semé. и произвежда 100 семена от едно. Le dernier soir, avant la Pâque, Последната вечер, преди Възкресение, преди неговото разпване, juste après qu'il a pris un преди dernier, Пасхата, извинявайте, преди Пасхата, juste après qu'il a pris un dernier repas avec ses disciples, когато взе вечерята, последната вечеря с учениците си, Jésus se rend dans un jardin, Исус влиза в една градина, au pied du mont des Oliviers. в подножието на хълма на маслините. Ce jardin, on le nomme en araméen Gat Shemani. На арамейски тази градина се нарича Гат Шемани. Et cela signifie le jardin du pressoir à huile. И това означава градината, където се пресова зехтина. Et dans ce jardin, Jésus s'entoure de 3 de ses disciples. И там Исус събира трима от своите ученици. Pierre, Jacques et Jean.
Петър, Яков и Йоан et il les invite à prier avec lui. и ги кани да се молят с него. Mais les disciples sont fatigués, Но учениците са изморени, ils s'endorment заспиват et Jésus reste seul. и Исус остава сам. Et seul, il accepte devant son Père И той сам пред своят Отец приема d'accomplir sa да volonté. изпълни неговата воля. Et il accepte de goûter le fruit de la mort Приема да опита плода на смъртта. à notre place. Вместо нас. Le Fils de Dieu, le Fils du Dieu Божия Tout-Puissant, Син, Всемогъщият, le Fils béni du Père, благословеният от Бог Отец Син, Jésus va mourir Исус ще умре. non seulement comme un simple homme, Не само като обикновен човек, mais но comme un malfaiteur, като един злодеец, crucifié, разпнат, pendu à l'arbre Обвесен. de la malédiction et du jugement. повесен на дървото на проклятието, на присъдата и проклятието. La loi de Moïse le déclare, Законът на Мойсей го казва ясно, че celui qui est pendu à un arbre est maudit de Dieu. казва се, че този, който е повесен на дърво, е проклет от Бога. Et cela est confirmé par l'évangéliste Jean И това е потвърдено от евангелист Йоан, lorsqu'il écrit que lors de la crucifixion когато de Jésus, потвърждава, че когато Исус е разпнат, cette parole est accomplie. тази дума се изпълнява. Jésus offre sa vie Исус поднася своя живот au moment même où l'on va sacrifier l'agneau de la Pâque dans le в temple. момента, в същия момент, когато в храма се коли жертвеното агне на Пасха. Et Jésus est lui-même le sacrifice parfait. И Исус е именно съвършената жертва. Il est l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Той е Божият агнец, който отнема греха на света. C'est cette belle parole que Quasi. Jean-Baptiste prononce lorsqu'il voit Jésus pour la première Тази fois. прекрасна декларация, която Йоан Кръстител произнася, когато вижда за пръв път Исус. Jésus s'offre sur la croix Исус се дава на кръста comme l'agneau de Dieu като Божий агнец, pour porter sur lui toutes nos fautes, за да понесе върху нас всички грехове, pour les couvrir, les effacer, за да ги покрие, за да ги изтрие, pour changer la malédiction en за bénédiction. промени, за да смени, да подмени проклятието с благословение, Pour renouer l'alliance avec Dieu, за да възстанови завета с Бога, pour que des hommes et des femmes puissent entrer de nouveau dans le jardin de за Dieu, да могат хора, мъже и жени, да влезат отново в градината на Бога. Jésus accepte de souffrir. Исус приема да страда. Jésus accepte de passer sous la meule du pressoir à huile. Исус приема да мине под пресата на пресата, с която се източва зехтина. L'olive doit éclater pour libérer son huile précieuse. Маслината трябва да се пръсне, за да даде своето масло, своята мазнината. Le grain doit mourir pour que la plante germe Зърното трябва да умре, за да даде плод, да даде растение, et pour qu'elle se développe. за да може това растение да се развие. Le tronc de l'arbre est coupé Дървото е отсечено, стволът, основата на дървото е отсечено, pour qu'un rameau fragile repousse за да може един отрасъл, един израстък от него, един нежен израстък от него да прорасне, et que cet arbre élance ses ramures jusqu'au ciel. за да може това дърво отново да насочи своят устрем към небето. Ces images ne sont pas les miennes. Тези картини не са мои. Elles sont employées par les prophètes. Те са използвани от пророците. Et c'est ainsi que les prophètes annoncent la venue du Messie, Така пророците обявяват идването на Месия. sa mort, Неговата смърт, sa résurrection Неговото възкресение pour notre salut. за нашето спасение.
alors nous n'avons pas nous-mêmes à souffrir de la même façon, Няма защо да страдаме по същия начин. ni même à mourir pour être rachetés par Нито Dieu. да умрем, за да бъдем изкупени за Бога. Nous n'avons pas à nous offrir nous-mêmes en sacrifice Няма защо да поднасяме себе си като жертва, pour obtenir notre droit d'entrée dans за le jardin de Dieu. за да получим правото да влезем в Божията градина. Ce ne sont pas notre justice, Не е нашата правда, notre conduite éventuellement parfaite, не е нашето евентуално съвършено поведение, ce ne sont pas notre force morale не е нашите морални сили ou notre force tout court или просто нашите сили qui nous permettent d'entrer dans le jardin. ни позволяват да влезем в Божията градина. Encore une fois, Още веднъж, c'est bien et c'est seulement le sacrifice de Jésus. нека да кажем, само жертвата на Исус, C'est sa mort en notre Неговата faveur. смърт в наша полза, C'est par sa grâce. Неговата благодат. C'est parce que Dieu nous a tant aimés Защото Бог толкова ни обикна, qu'il a donné че son даде Fils своя Син, unique единствен, afin que да nous ayons la vie ние да éternelle имаме вечен живот. en mettant, en Като plaçant notre поставим foi en lui. вярата си в Него. Mais le principe de la mort à soi-même demeure. Но принципът на смъртта е важен, той е реален. Surtout si c'est l'amour de Dieu qui l'inspire, Le principe de la de la mort. mort à soi-même. Ouais. Да умрем, но Renoncer à за нас все пак принципът на смъртта остава все пак. И Бог ни помага за това да разберем. Lorsque nous renonçons à nos richesses, Когато се откажем от нашите богатства au moins en partie, или от части от тях, à notre confort, на нашия комфорт, à nos loisirs, на нашите удоволствия, места за почивка, afin de donner davantage à ceux qui sont dépourvus de ces biens. за да можем да дадем повече на тези, които са лишени от тях. Tous ces petits sacrifices Тези малки жертви, que l'on peut offrir avec amour, които можем да направим с любов, avec joie, с радост, sans rien attendre en retour. без да чакаме някакво възнаграждение за тях. Toutes ces petites morts Тези малки смърти, que nous acceptons de plein gré които приемаме да понесем, sont autant de semences de vie. те също са семе на живот. Et on se souvient des martyrs chrétiens И можем да си спомним за мъчениците, християнските мъченици, qui ont payé de leur които vie, платиха с живота си, qui ont payé de leur vie la confession de leur foi en Jésus-Christ. които платиха с живота си изповедта на вяра в Исус. Cela a été vrai dans l'Empire romain. Това е било верно в Римската империя, Cela a été vrai aussi au temps de la Réforme. това е било верно по времето на реформацията. Je sais que vous avez fêté le 500e anniversaire, Знам, че вие празнувахте 500 годишнината от реформацията. mais nous savons que cela Nous est знаем. aussi vrai pour certains chrétiens aujourd'hui. Знаем, че това е верно за известна част от християните по света днес, Dans certains pays, в някои страни. des chrétiens renoncent à leur vie à cause du témoignage de leur foi. И в някои страни има християни, които са готови да жертват живота си в името на изповедта на вяра в Исус Христос. Alors cela n'a rien à voir avec ces martyrs ou kamikazes dont on parle Това няма presque нищо chaque jour. общо с тези камикадзета, тези псевдо-мъченици, за които се говори днес. On entend aujourd'hui que des hommes et des femmes Чуваме днес, че мъже и жени vont dans les foules отиват в тълпите et font exploser и причиняват експлозия, des grenades гранати, pour tuer le maximum de за monde. да убият максимум хора около себе си. Et ils prétendent le faire au nom de Dieu. И претендират, че го правят в името на Бога. On sait que dans le passé, certains chrétiens ont été aussi malheureusement mal inspirés. Знае се, че и в историята някои християни са били по подобен начин заблудени и зле вдъхновени. Leurs fruits étaient pleins de poison. Тяхният плод е бил пълен с отрова. C'était des fruits mortels qui ne peuvent pas témoigner de la vérité et de la vie. Такива плодове не могат да свидетелстват за живота, за вечния живот. Parce que la vérité et la vie se trouvent
dans l'amour de Dieu, защото истината се намира и живота, истината и живота се намират в Божията любов, manifesté en Jésus, le Christ. проявена в Исус Христос. C'est l'amour d'un père qui aime ses Това enfants. е любовта на един баща, който обича децата си. Et ce père nous envoie И dans le този monde баща ни изпраща в света, pour répandre la vie et non la за mort. да разпространи живота, не смъртта. Alors pour trouver cet amour, За да намерим, да открием тази любов, cette vérité et cette тази vie, истина, този живот, il nous faut entrer dans un autre jardin. трябва да влезем в една друга градина. Le troisième jour après la mort de Jésus, В третия ден след смъртта на Христос, des femmes, et seulement des femmes, жени и само жени se rendent au jardin. отиват в градината, Dans ce jardin où se trouve la tombe de където Jésus. се намира гробът на Исус. Elles veulent lui rendre un dernier hommage et Те embaumer sa искат, те sépulture. искат да му окажат последна почет и да го балсамират. Je ne sais pas si vous vous souvenez encore de ce détail, Не знам дали си спомняте за този детайл, mais elles confondent Jésus avec un jardinier. че те объркват Исус с един градинар. En réalité, elles ne sont pas entrées dans le jardin de la tombe, Всъщност, те не са влезли в градината с гроба, mais plutôt dans le jardin de la résurrection. всъщност те са влезли в градината на Възкресението. Et bien sûr, Jésus est le divin jardinier. И разбира се, Исус е божественият градинар. C'est lui qui est à l'origine de ce jardin. Той е в основата на тази градина. C'est lui qui est à l'origine de ces parfums que les femmes apportent. Той е в основата на тези парфюми, благоухания, аромати, които жените носят. Alors, entrer dans ce jardin avec Jésus, Да се влезе в тази градина с Исус, c'est ressusciter avec lui. да означава да бъдем възкресени с Него, C'est cueillir le fruit de la vie éternelle, да берем плода на вечния живот, afin que nous portions nous aussi du fruit. за да даваме и ние плод. Vivre dans le jardin de la résurrection, Да живеем в градината на Възкресението. c'est se tenir dans le jardin du cantique des cantiques. Това може да се сравни с градината, описана в Песен на песните. Dans ce très beau livre, Тази прекрасна книга. l'homme et la femme sont un jardin l'un pour l'autre. Мъжът и жената са градина един за друг. Et il me semble que c'est une belle image de Това е една la прекрасна communion картина за общението, que nous pouvons avoir les които uns можем avec да les имаме autres. един с друг. L'amour de Jésus-Christ Любовта Христова se manifeste се par le проявява fruit de l'esprit. Se с manifeste плода на par le духа. fruit de l'esprit. Плода на духа. C'est comme cela que le nomme l'apôtre Paul dans la lettre aux Galates. Така казва апостол Павел в посланието към галатяните. Vous le savez, dans tout fruit dans la nature, Знаете, че във всеки плод в природата il y a une semence. има семе. Des graines, un noyau, des pépins. Зърна или ядки. Et ce sont ces semences qui peuvent à nouveau donner la vie. Тези семена могат да дадат отново живот. Eh bien, c'est la même chose pour les fruits spirituels. Това същото става с духовния плод. Dans l'amour, la paix, В любовта, в мира, la joie, в радостта, la patience. търпението. Il nous en faut beaucoup de patience pour vivre Трябва les uns ни avec les autres. много търпение, за да живеем едни с други. Moi, je suis quelqu'un qui manque beaucoup de patience. Аз съм човек, на когото му липсва доста много търпението. J'ai rencontré le Seigneur il y a 40 ans maintenant, Срещнах Господа вече има 40 години. et je crois que j'ai appris un petit peu à être patient. Мисля, че малко все пак научих да бъда по-търпелив. Et dans tous ces fruits, la Във всички patience, тези la плодове, bonté, la douceur, търпението, добротата, благостта, la fidélité, le pardon, верността, прошката, dans tous ces fruits, il y a une semence de vie. във всички тези плодове има семе на живот. Et ce fruit que nous portons est offert à tous ceux qui nous entourent. И това семе и този плод е поднесен на всички около нас. Ils pourront le voir, Те ще могат да го видят, ils pourront le goûter, ще могат да го опитат. et s'ils le mangent, И ако го отхапят, ако го ядат, ils trouveront la semence de vie. ще открият Je crois que c'est un семето excellent, на живота.
Je crois que c'est un excellent moyen de répandre la bonne nouvelle, l'évangile. Това мисля, че е един прекрасен пример за това как разпространяваме благата вест на Евангелието. Que de porter les bons fruits de la За да communion avec Dieu. носим плодовете на нашето общуване с Бога. Pour porter du fruit, За да носим плод. et de plus beaux fruits, И то най-добрите плодове. il arrive que le Seigneur nous émonde, taille nos branches. Се налага Бог да окастра някои от нашите клонки. Et c'est souvent dans la difficulté et И l'épreuve това е в трудности, в изпитания. que nous apprenons à faire confiance à Dieu, Се научаваме да се доверим на Бога. que nous apprenons à porter des fruits même lorsque les circonstances sont Се contraires. научаваме да се доверяваме на Бога, въпреки обстоятелствата, които са всъщност противни на това. Alors nous demandons à Dieu cette grâce Тогава искаме от Бога благодат de porter des fruits, да носим плод. les fruits de l'esprit, Плодът на духа, les fruits de sa présence dans nos vies, плодовете на Неговото присъствие в живота, dans les moments heureux de la vie. в плодовете на щастливите моменти на живота. Il y en a et beaucoup, heureusement. Нека да кажем, че имаме щастливи моменти в живота. Нека да го признаем. Mais nous demandons cette même grâce dans les moments les plus difficiles. Но искаме същата благодат и в най-трудните моменти. Enfin, il nous faut contempler un dernier jardin. И сега идва ред на това да видим и една последна градина. C'est un jardin vers lequel nous cheminons. Това е една градина, към която ние се насочваме, в която вървим. Ce jardin se trouve dans la Jérusalem du ciel. Тази градина се намира в небесният Ерусалим. Et nous l'avons lu, И cette прочетахме това, Jérusalem този, se trouve entre les deux bras d'un fleuve. че този Ерусалим, нов Ерусалим, се намира, в него се намира една река, Qui jaillit du trône de Dieu et de която произлиза от Божия трон. Alors c'est un jardin que nous voyons de loin. Това е една градина, която виждаме отдалече. Dans le passage que nous avons lu dans В l'Apocalypse, текста, който прочетахме от Откровение, on pourrait dire que ce jardin se réduit à un seul arbre. може да се каже, че всъщност тази градина като че ли се изразява с едно дърво. Само едно дърво. Mais c'est un arbre qui produit des fruits chaque mois Но това е едно дърво, което дава плод всеки месец. et dont les feuilles ont la vertu de guérir les И peuples. чието листа имат свойството да изцеляват племената. Dans ce jardin, В nous pouvons тази tourner les градина regards vers le jardinier, можем да погледнем към градинарят. non plus avec la crainte de Marie et de ses compagnes, Не със страхът, който Мария и нейните приятелки влезаха в градината, където мислеха, че ще намерят тялото на Христос. mais avec joie et dans С la paix. радост и мир. Dans ce jardin, Dieu, В тази градина Бог, le Père, le Fils et le Отец, Saint-Esprit, Синът и Светия Дух, Dieu règne sans partage. царува. C'est lui qui éclaire de sa Той lumière ce jardin. осветява тази градина. Et c'est lui qui irrigue И ce Той jardin. напоява тази градина. Alors c'est notre espérance. Тогава става въпрос за нашата надежда. Cela doit paraître un petit peu étrange pour Може би е странно за тези, които qui ne partagent pas notre foi. които не споделят нашата вяра. Et nous attendons le moment de rejoindre pleinement ce jardin. Но ние очакваме да достигнем и да влезем изцяло в тази градина. L'apôtre Paul, dans Апостол la Павел lettre aux казва Romains, chapitre в 8, посланието към римляните, глава 8, казва, écrit que notre création attend comme en soupirant. казва, че творението въздиша, супир, Attend comme en gémissant, en souffrant. да, въздиша Attend la révélation du Messie, Jésus, qui revient. откриването на Месия, който идва. Et la révélation de ses enfants, И des fils et откриването на filles de Dieu. неговите деца. C'est l'annonce d'une restauration finale. С това се обявява едно пълно възстановяване на нещата, на редът на нещата. Les prophètes et les apôtres annoncent ce temps de fiançailles ou de noces entre la terre et le ciel. А пророците и апостолите обявяват тази сватба между земята и небето.
il parle de cette nouvelle Jérusalem qui Говорят descend за sur la terre. този нов Ерусалим, който слиза на земята. Et d'une certaine manière, Et il si parle je sais de ce смисъл, jardin du ciel Говорят за този градина, небесна градина, qui vient entièrement régénérer, renouveler, идва, recréer le jardin de слиза, la terre. за да обнови напълно земната градина. Et dans ce jardin, toutes les relations seront renouvelées, И в тази градина rétablies, всички взаимоотношения ще бъдат обновени, възстановени, parfaitement rétablies, съвършенно възстановени с Бога, les uns avec les autres между нас et avec la création и tout с entière. цялото творение. Nous vivons simplement les tout premiers fruits de cette Ние réalité. живеем едва сега превкусваме плодовете на тази градина. Alors en attendant que ce jour arrive, Чакайки този ден да дойде, le Seigneur nous donne Господ ни дава deux missions. две мисии. La mission qui est celle du premier jour, Мисията на първия ден, c'est която de remplir cette terre, да de изпълним procréer, земята, да оплодим, c'est de se conduire comme de bons gérants pour да cette création, да се проявим като добри управители, de prendre тази soin de земя, la création de да Dieu, се грижим за това творение, car Dieu se révèle toujours au moins en partie à travers sa création. защото Бог се проявява отчасти през творението. Cette mission, c'est de cultiver, mais aussi de garder cette création, Мисията, дадена на Адам, е да работи, да обработва, но и да пази et donc творението. de prendre soin de cette création que Dieu a jugée Тоест да bonne. поеме грижата за това творение, което Бог нарича, което Бог оценява като добро, като добра. Et notre mission, c'est encore d'annoncer la bonne nouvelle. И другата мисия е да обявяваме, да разпространяваме благата вест. C'est d'annoncer Jésus comme l'arbre de vie, Да прогласяваме Исус като дърво на живота. comme le seul moyen d'entrer dans la présence Единственото de Dieu, средство, чрез което можем да видим, да влезем в Божието присъствие. le seul moyen d'entrer dans Същото, le jardin de Dieu. Същото средство, чрез което може да влезем в Божията градина. Et il me semble que si nous remplissons bien nos deux missions, И мисля, че ако изпълним добре двете си мисии, si nous sommes prêts à partager les richesses de cette création, ако сме готови да споделяме богатството на това творение, à prendre soin de ce que Dieu a créé, да се грижим за това, което Бог създаде, bien sûr les êtres humains, разбира се, на първо място хората, mais aussi les arbres, но les също fleurs, така les oiseaux, дърветата, цветята, La terre. птичките, земята, tout ce que Dieu a mis à notre disposition. всичко, което Бог е поставил на наше разположение. Si nous prenons soin de notre prochain pour lui parler de la bonne nouvelle de Jésus, Ако се погрижим за нашия ближен, да му говорим за добрата вест за Исус, alors nous vivrons pleinement notre vie d'être humain тогава ще живеем пълноценно нашия живот на хора dans le jardin de Dieu, в Божията градина, le jardin spirituel, духовната градина, mais aussi le jardin de cette terre. но също така градината на тази земя. Et les deux sont importants. И двете са важни. Alors je vous propose de prier quelques instants ensemble Нека се молим заедно, pour dire encore notre amour à Dieu, да кажем отново нашата любов към Бога, notre reconnaissance pour sa création, да му благодарим за Неговото творение, mais aussi notre amour et notre reconnaissance pour Jésus, но също така да му благодарим и да го възлюбим заради Христос, qui est notre arbre de vie. който е нашият живот, дърво на живота. Amen. Амин. Prions. Нека се молим. Seigneur notre Dieu, Господи Боже наш, nous te remercions de nous avoir fait entrer dans ton jardin, благодарим Ти, че Ти ни позволи да влезем в Твоята градина, dans le jardin de ta présence. в градината на Твоето присъствие. Nous te prions, Seigneur, de Молим Те, répandre Господи, sur nous ton Esprit Saint, да разпростеш върху нас Твоя Святи Дух, de nous aider à vivre avec toi, да ни помогнеш да живеем с Тебе, toujours plus profondément, все по-дълбоко, toujours plus près de toi, много все по-близо до Тебе, dans la foi et la във communion en вярата и Jésus-Christ. общението на Исус Христос. Nous te prions, Seigneur, de nous aider à porter ce bon fruit de ta Помогни présence. ни да носим този
плод, добър плод на Твоето присъствие. Aide-nous à l'offrir au monde. Помогни ни да го дадем на хората, на света. Nous te prions de nous aider à prendre soin de ta création. Научи ни да се грижим за Твоето творение, pour ta gloire, за Твоя слава. mais aussi à prendre soin И също така да се грижим за de tous les hommes et femmes que tu всички veux мъже и sauver. жени, които искаш да спасиш. Et fais de nous des témoins de ta grâce Направи ни свидетели на Твоята благодат. en Jésus-Christ. В Исус Христос. Amen. Амин. Слава Бога за Словото, което чухме, за тази музикална илюстрация на това Слово, което е взето от познати духовни песни и химни. Наистина благодарим на Бога за Словото, което чрез служението на нашия брат Фредерик Плоден чухме и се надявам, че бяхме благословени с това Слово. На практика това беше едно обобщение на всичко, което слушахме в тези последни 2 дни на семинара. Така че тези, които са били на семинара, това е било нещо като преговор. А тези, които пък не бяха, имат известна представа за съдържанието на този семинар. И сега идва ред на няколко съобщения, важни съобщения. Разбира се, тези, които от вас нямат бюлетина за програмата на църквата, там виждам, че има още няколко брои от този бюлетин. Нека се вземат, за да видите какво остава през този месец. Разбира се, редовните неделни богослужения. Всеки неделен ден, сутрин от 10, вече от 6, молително събрание, в сряда по 6 часа. И вече библейските групи, които всеки от вас, който участва или който се интересува, трябва да открие с техния график, с съответните отговорници. Има няколко извънредни неща, които ще се случат. Следващата събота, на 18 ноември, на това място, в 5 часа след обяд, ще се проведе дискусия за тази много актуална тема – насилието. Жарницата, жарницата.
Книжарница, съб, 18 часа. Книжарницата. Кажи книжарница, защо не е събота, 18 часа? Извинявайте, 18 ноември, от 5 часа след това. Дискусия на тема насилието. В нея ще участват известната наша писателка Теодора Димова, пастор Алексиев и още един или двама участници. Мисля, че е интересно да чуем, да присъстваме, да участваме в тази дискусия. На следващия ден, неделя, на 19-ти, неделя, след обяд от 4,5 часа, пак в книжарницата, ще състои представяне на книгата "Християнство и ислям" на професор Дечко Свилев. Значи, дискусията е в събота, а представяне на книгата е в неделя. Запомнете хубаво часовете. Събота 5 часа, неделя 4,5. Също така, абонаментът за хляб за всеки ден за 2018 година ще се извършва на 5 и 12, т.е. днес е последната възможност да направите абонамента. Той включва 4 тримесечни книжки и всяка от тях с безплатно приложение, годишна абонамента 8 лева, желаящите да се абонират, нека се отнесат към сестра Маги Славова или Елка Чамбазова. Вестник Зорница е на ваше разположение също така на стелажа. И също така утре и другия ден в Софийския университет, в Северното крило, новата конферентна зала ще се проведе научна международна конференция, в която отново пастор Донен ще участва с кратък доклад, но ще участват и доста други говорители, както православни богослови, така и евангелски богослови, пак по повод на реформацията. 500 години реформация и какви са нейните последствия в богословски, исторически и социален план. Тя е научна конференция. Има плакат, вижте там, ако нещо искате да ви е по-ясно, ако искате питайте мен след служението за някои детайли. И сега, нека да завършим нашето служение с една хубава песен, слава на Бога за красивата земя. И в това време ще съберем и даренията за Божието дело на това място. Oh
сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и силата на Светия Дух да бъдат и пребъдат с всички нас, домовете ни, чадата ни, църквата ни, народа ни и Христовата църква по целия свят. Амин. Амин. Ти си моят